В понеделник ви показахме как една дама съчетава охранителната дейност с развлекателната в Студентски град. Как ги умеш тези неща, бе? Как скачаш от тема на тема? Акцент, жест, поглед в камерата. Какво приказваш ти? В коя сфера се развива по-успешно пукавата? Как е отиде да провери Дани Йорданов? Дано не го ступа, че тя е охрана. Тя дано да не го... Скъпи приятели, ето ни вече пред блок 13 в Студентски град. Тук сме да потърсим пухкавата кака. По принцип аз работя като охрана в 13-ти блок. Сега, например, имам ключ от стая. Като нямам ключ, в банята го практикувам назадна. Добър ден! Здравейте! Удобно ли да ви питам нещо? Тук ли се записваме за курса по сексология? При вас ли беше? Пухкавата кака, нали вие бяхте? Да. Аз си махнат от тук. Айде изчезвайте, сега че викна полиция. А, що? Викнете полицията, да тък му ще и кажем какво правите тук в общежитието. Бива ли, госпожа? Да имате право да снимате тук. Какво снимат? Ние нямаме право да снимаме, а да ви питаме, вие имате ли право да правите платена любов тук в общежитието? Кой прави платена любов в общежитието? Ето кой! Обикновено френска право с презерватив. И взимам 50 лева. Дай, разкажете, добре ли върви поне платената любов тук? Платената любов, как върви? Сите навънка. Видите, това нормално ли е според вас? Предлагате платени секс услуги на студенти. Студентите се оплакват, че вместо да си вършите работата, вие занимавате с тази простотия. Изчезна от тук. Чакайте, госпожо, вижте. Чакайте. Махай да ви... се от тук. Ще се махна само да ми, да ми кажете... Изчезвай. Да ми кажете само дали не ви е срам от това, което вършите. Малко срам имате ли? На мен лично ми е неудобно да правя това интервю, разбирате ли? Добре, чакайте, защо сега? Аз не съм си платил, не ме прегръщайте. Пари нямам, моля ви се. Пари нямам, моля ви се, не искам да правим нищо. Изчезвай. Ама изчезвай от тук, на вратата не стой. Според мен хора като вас нямат място в такива институции. Аз разбирам, че всеки има финансови затруднения. Напълно разбирам факта, че парите не стигат понякога. Но това ли трябва да е начина да ги изкарваме? Само секс и пари ли е този живот? Вие вместо да покажете на студентите как да си направят упражненията в технически университет, вие ги учите на секс. Кой ги учи на секс? Вие даже се хвалите. Кой се хвали? Вие се хвалите. Обикновено за студентите по 20 взимам, че те са бедни студенти. Във вашата длъжностна характеристика на охранител, има ли платена любов в общежитието? Това само ми кажете. Ами като няма, що го правите тогава? Или поне се хвалите? Виждам даже, че не ви пука. Не ви пука. Всеки има финансови затруднения, но не всеки прави тези неща. Гадно ми е, че съм дошъл да си говорим и неудобно ми е. Казвам ви, аз имам майка на вашите години. Основният проблем е, че е на територията на студентско общежитие. Тук в София. И то в стаите на студентите. И как ви хрумна този псевдоним пухкавата как? Как ви хрумна това? Доста е палаво, признавам. Само че просто не ви отива на годините, не ви отива на положението. Трябва да сте охрана. Тук преди години стана смъртен случай. Имаше смъртен случай в Студентски град. Пияни студенти се сбиха, имаше загинал. Представете ли си, вие вършите някакви непристойни действия в банята на портиерната? Като нямам ключ, в банята го практикувам назадно. Или в някоя стая на студентите и става такъв смъртен случай. Защо подценявате ситуацията? Ваша работа си е дали си продавате тялото или не. Всеки сам си избира, всеки сам си носи кръст. Просто ви предлагам да не го правите на територията на университета. Това ми е на мен идеята. Аз не ви осъждам морално. Това, което разискваме с вас е, че е на територията на университета, на в общежитието. Вие трябва да сте охрана, да следите за реда, за сигурността. А всъщност вие сте заета през това време, може би, с цунигуни някъде по стаите на студентите. Заминавайте. Виновна съм, айде чао. Ще престанете ли от тук на там да правите това нещо? На територията... На нашето поставено лице друго казахте! Често ли практикуваш от така постоянно влизат? Обикновено е тук справа легло, дискутам ламбата, то нищо не се вижда. На територията на университета. Значи ли го правите, но ще представите? Пак се една тук. Всички гледат. А представете ли си вие да сте така, да сте се запеснала в плутски удоволствия с вашите да клиенти? Стане.
и да влезе някой да стане инцидент. Да, аз го правя за 10 минути в стаята на портиерната и наблюдавам всичко. Вие така, хем можете да го правите, хем да наблюдавате. Да. А когато отидете горе по стаята на студентите, някъде където има празна стая? Никъде няма празна стая, тъй къде живеят и така. При вас празно няма, деца, вика? Да. Искам да ми обещаете, че ще престанете с тези си действия, защото да, така застрашавате сигурността на студентите. Добре. Вие сте охрана, госпожо. Да, разбрах ви. И си влезте в ролята. Добре. Нали така? Да. Обещавате ли, че ще спрете? Обещавам. И ще започнете да бъдете охрана, за каквато сте назначени и взимате заплата? Да. Обещавате? Да. От тук на там ще видим дали новата маман ще продължи да прави това, което прави. Дано не. Това е сега от нас за господарен ефира Дани Йорданов. Уникален срам, уникален резил. Моля ти се, обещай ми, че няма да закачваш адреналинките. Ама тя беше много категорична. Да, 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 обещавам. С едно око. Да. И аз така, обещавам. Мене го питаш обаче и уникално око, значи избира такива сексуални пози, че да следи хем външната врата, хем да охранява общежитието. Аз се опитвам да си го представя това точно как е. Насам не дей. Мария, опитай да гледаш хем, трета хем, първа едновременно искам. Е, така. Е, надявам се обаче доцент Дамянов, шефът на отдел студентски общежития и столове, да успее да ни обясни този природен феномен, наречен пукавата кака, security. Това е нов модел превентивна охрана, Геро. Така студентите разпускат и вместо да правят долуми, се съсредоточават върху уроците. Ох, Мария,